Искам да благодаря на всички български граждани, които гласуваха за нас. Какъвто и да е резултат, съвсем първи, по-малко първи, той за нас е постижение. Защото този резултат го имаме след поне двумесечни опити да се впрегне целият ресурс на държавата. Правителство, Министерство на вътрешните работи, служби, ние да се представим по-зле на изборите. Дайте ни пространство. Ще има и други. Дайте ли? Днешният резултат означава още нещо. Каквито усилия да бъдат правени, да се изкривява изборният резултат, българските граждани да бъдат заблуждавани, българската демокрация е жива. И това е добра новина.